Ето, движим се в момента в Токуда, на 9-ти етаж към Sky Cafe. Се блъснеш? Няма да се блъскам. Моля. Ето, влизат в момента. Много добър шофьор, много добър шофьор. Те от 9 дойдоха с крайно се състъжи. Джон, стига вече. Джон, стига вече. Какво сега ще поръчваме в Sky Cafe? В Токуда. Сок някакъв. Вие какво? Кафето си го носим между другото от къщи още. Аз ще пия едно кафе от къщи. Био кафе, казаха. Био кафе. Айде, помахай малко с Богом. Айде, чао. Довиждане.